channel, Pinay Mami Jerlyn, Bulgaria. Ayan, morning po dito sa Bulgaria ngayon. We are drinking for coffee. Jerky. Kapita yupay. See? Our breakfast is bread. Yung ano, may itlog yung bread. Not fried siya sa oil. Pretty nito yung asawa. Gwapo niya. Nagwapo niya. Enya. That's the Ilocano words. Ito ako ng Ilocano. Ay, ito ka nga, Ilocano. Yes, Stefan, come here. Yung anak ko na nunod sa... Go to take Stefan. Yeah? Ay, dito. Hey. Are you pupo? Show on the view how people have the book. Yeah. Why? I think you want to show everything. No, let's do breakfast and for... Yeah, are you poo-poo? Then I see, oh, okay, show them. They must see how, what he poo-poo. Mm. Mm. This, what is this? The no nino? Yogurt with the... Yogurt with, this is for drinking for kids. Mahilig sila sa yogurt dito, guys. Bulgaria. You don't like it? Също ли го показва, ама казала да слуши. Не го купу онлайн, да отиде да провери на място, какво представлява, защото даване по-малки няма да не държат. Тук е една казала, че в България има много гледи, където са всички са едри и са плешки. Да. Ayan si Georgi. Panganay ko siya. 345 лева дървено. Това е онлайн, майко. Ти казвам, че не тя е казала. Не е онлайн това. А къде? Кой магазин е? В София. Как ще? Не трябва да им до София до този магазин, го търсим къде? Here in the past, they don't have to shop like for the bed for massage. Поди, мой поди, не знам къде има такъв магазин. Stephanie want vodka. Чакай, ще питам малко, брата. Blue Ice Matana. Здрасти, Бактоже, за много години и като хората. Как си, що си? А, мен аз притеснявам да случайно да стане да се взети за моите години. Иначе, как сте, ще пръсте? Ама то, аз пълно време даже не ми се излиза да пазвам. Защото много копи времето. То не че е хубаво, ама. Не, аз може би днес или утре бе решил да слизам от това, ама имам една задачка за изпълнение, не? Ма ще видя, може да отри. Нека отпусна малко, защото много студено аз тук съм се спил. Вчера беше по-меко, да ти кажа, днес много такова леко. Аз за друго ти звъна. Точно, случайно не ти магазини да знаеш
такива сгъваеми кошетки, че едната... Тук майка ми намира разни приятелки, пожики, да ходи по къщи, да масажира. Да имаш някакво представа нещо. Има интернет, не знам ли какво ще дойде. Скъпи ли се? Оооо! Ти разве работа. Ням. Лес. Тук излезна някакъв 360 да продава някаква алуминиева в полта. Това само че е фало БГ. Нанонот си лягай с нам картонс. Ема това по-надателя, като това не е по-да имат действително клиенти, защото сега да излезте ще. Is that your friend? Да, ами не съм се чувал с него, не съм нито знам за кой да говориш. Ама... Ама той сигурно я ползва. Нямам нито на телефон, ама ще го пиша в месенджер да го видя, да ще не говори. Ами аз един ден му бях пратил някакви такова. Към ето си. Ключи на руски, такива сме смешни. Watching a cartoons. Не такова. Ще му пиша специално да го видя. Drink your... Ще му пише да го видя, аз не го знам кога, аз не го знам кога, взете кога не е, къде е, кога, що. Така че... Така ли, докъде? Стоматологията. Дето имат напречни такова, да. Ням. Ще му пише. Ням. Ако ми говори. Ням. Да.
Wait, he don't sing Stefan. Yeah.